Ето ни след рекламите. Ето ни е вче, да. Обещах ви един социален експеримент. Той е на датската телевизия TV2. Много е любопитен и много интересен. Лично за мен беше много емоционален и прочувствен, защото самото видео, което в момента ще видите, среща хора, които преди това никога не са се виждали, но всъщност те са свързани помежду си. Само, че все още не го знаят. Това са хора от цял свят, на различни възрасти, събират ги на едно място и изведнъж започват да изкарват един по един всеки от тях и да го срещат с човек, който по някакъв начин е свързан с него в някакъв етап от живота му, само че той не го е знал преди това. Ето, само няколко примера ще ви прочета. Например, Томас живее в къщата, в която Аске е израснал преди това, но се виждат за първи път. Аске е срещал Матилда, когато е бил на 12 години по време на футболен матч. Матилда е свързана с Ингер, ето тази възрастната жена, която плаче в момента, защото разбира всъщност, че тя е израждала преди 27 години. Това е нейната акушерка. Кнут пък е спасил живота на Ана, чийто мъж е получил инфаркт по време на бягане и никой не е знаел кой е човека, който му е спасил живота. Ето това е човека. Да. И наистина много прочувствено събират ги всички тези хора и те се запознават помежду си. Идеята на експеримента е да покаже всички тези преплетени съдби, които са част един от друг от различни краища на света, но те не знаят за себе си. И изведнъж някой ги събира и им казва, ето хора, огледайте се около себе си, защото може да се окаже, че по някакъв начин сте свързани с хора, които изобщо не подозирате. Според мен това е доказателство, че и общуването помежду ни е много важно, защото ако общуваме повече, винаги можем да знаем, че в даден момент съдбите ни са били. Това е много интересен експеримент, обаче искам да ви покажа една друга гледна точка. Скоро бяхме на един спектакъл по пиеса на Уди Алън, поставена от нашия редактор Ачо Балсамаджиев. Да. И какво става там? Същия експеримент, друг вариант. Една двойка е в една къща. Поканили си гости. Изведнъж идва друга двойка, която преди това е обитавала къщата. И почва да излизат едни тайни. Оказва се, че всеки е спал с другия. Всеки изневерявал на другия. И стана мътна и кървава. Така че... Две по две двойки. И оттам започва да се разбиде. Ужасна работа. Това спомняте ли си един друг филм, в който пак голяма компания приятели с телефоните? Да, италиански. Да, трябваше всеки, който звънна или му напишат нещо, да стане достояние на всички и стана мътна и кървава. Да, това е всички сме свързани. Тя да научите големи свързаности, няма да разкриваме. И слизат много тайни. Ама, колеги, погледнете в Дания какви експерименти правят, за да докажат нещо, което ние в България отдавна знаем. Тук всички сме си братовчери. И бъджанаци. И бъджанаци, да. Ето за Евчето не знае всичко. Ти продължаваш да твърдиш ти бъджанаци. Той каза братовчери, Евчето и бъджанаци. А братовчери и бъджанаци. А къде е морала? Тя знае някои тайни, които... Еми така излиза. Да. Щом казва, че всички са бъджанаци. Тя знае повече дори от тебе, Криси. Тя не знае някои тайни. Тя знае, може би, всички тайни. Еми, имам доста приятели, мъже, които се отпускат и споделят. Винаги се започва така. Абе, имам един приятел, който, нали, имам една приятелка, която, нали, така се започват някои истории. Имам един приятел, който... Така, още вече нямам приятели. Всъщност, има едно проучване, което показва, че през 6 човека, мисля, че наш приятелски кръг познати, ние можем да стигнем до Доналд Тръмп, до Том Круз, до всеки по някакъв начин да се... Имаме връзка с тези хора, минавайки през... Има път, Криси, ще го кажем после. Но има пъти към зарзавачията, който продава в кварталния магазин. Може да се окаже и че с него имаш някаква връзка и ти е много близък човек, без още да съзнаваш това и да си даваш сметка. За това да бъдем внимателни с хората. Чакай, тук сме 6 човек. Абе... Кой има телефона Джордж Клуни? За да си кажа веднага. Казахме да не издаваш. Аз познавам хора, които са били на сватбата на Джордж Клуни. Лично ги познавам. По този начин се затваря този кръг там, връзката с Джордж Клуни. Той пък, ако си помислиш с колко хора се познава, помисли си аз с колко. Абе, аз познавам Джуджи. Джуджи, това е връзките към целия свят, почти като се замислиш. Вижте, в България нещата може да са супер разюздени и хората да се свързват. Ржамблени. Хората да се свързват по тази линия, но пък в другите държави се свързват, вижте, по какви емоционални и хубави линии, така че. Хората си помагат един на друг. С колко телефонни разговора може да вземеш всеки един телефон? С колкото по-малко можеш, толкова по-голяма работа. Точно така е. Това е по-голяма работа. Криси с един може. С
И с един може, но три максимум. Извънни му на Жорж, бе, моля ти се. Извънни му на Жорж най-накрая. Колко му е, изваждаш телефона си. Вижте сега, наистина не знаем по какъв начин сме свързани с хората около нас, така че се опитваме да сме мили и добри с всички около нас. Въпреки, че тук ако вкараме, съвсем скоро ни беше на гости кабалиста Гал Сасон и минем в сферата на преражданията за те, които вярват в това, ще се окаже, че ние всички сме имали някаква връзка в минал живот, защото се говори, че за да се съберем по някакъв начин в този, сме контактували в предишен живот. Не, така ли? Много страшен ми изглежда. Сигурно си ми бил палач в някой минал живот. Разговор стана много... Да стоиш до палача? Да. Стана много паранормален за това, нали, кой бил палач, кой бил с кого. Хайде, любовна лирика ми рецитираше. Няма да ми кажа, не. Ти малко по малко ме изтласкваш все повече. Юли, сега ще ти оправя настроението, защото ще представя следващото. Не, сега ще ти го оправя. Следващото видео, то е много интересно, с Зафира Джапа Кьор от Народния театър, който участва в спектакъл «Опит за летене». Тук става дума отново за свободата, за опита за летене и за това дали са аутсайдери децата, които учат актьорско майсторство. Силвия Канин е разговаряла с него. Сега не се съгласявам с такова твърдение. Казваме, че участваш в страшно много представления в Народния театър, но така, моля те, изброй ми поне няколкото последни, в които може да дойдем да те гледаме. Това, което може да се гледа съвсем скоро, е «Опит за летене». Представление по текста на Йордан Радичков с режисьор Стоян Радев. В «Опит за летене» всъщност се показва как можем да видим света по друг начин, ако излезем от удобната зона. Ти съгласен ли си с това? Един от героите казва... не позволява Бог на човек да литне, защото когато човек литне, се възгордява. Когато човек успее някакси да се отдели и да погледне нещата отстрани, има опасност да се възгорде, което не знам колко е добре. Не, тайна, че си бягал от училище, като си бил малък, за да ходиш на театър. Да. Това колко често ти се случваше? Не помня вече колко често ми се е случвало, но смятам, че така, това по-скоро беше едно бягство от липсата на отговорност, защото изкуството е отговорност на образователната система и смятам, че ходенето на театър не трябва да е престъпление, трябва да е задължителна част от системата. Ти преподаваш всъщност актьорско майсторство на младежи между 15 и 20 години. Споделяш за тях, че те са малцинство, че са аутсайдери на някакво ниво, учелниците на обществото. Защо? И тези деца се вълнуват от теми, които не са интересни на връстниците им. Нали? Някакси няма как да седнат в междучасието или 15 минутката си говорят с тях за Чехов, за Фелини, за Ван Гог. Нали? То ще е потресаващо. Освен това, някои от тях се чувстват и аутсайдери в семейството си, нали, което вече е много страшно, защото някои родители не ги подкрепят в това, защото смятат, че е загуба на време, на средства и аз ги разбирам, това е нормално. Това е породено от страха, че детето им няма да може да се осигурява, занимавайки се с това, че няма да има финансова стабилност и някои родители абсолютно съзнателно и целенасочено спират развитието на децата си в тази посока. Както казах, Зафира Джап участва в поредна постановка на «Опит за летене». Страхотен спектакъл, който между другото дори щатите на времето поставяха. Но аз съм склонна малко да поспоря с тази теза негова, че когато човек полети, се възгордява. Защото идеята в тази пиеса и в този спектакъл на Радичков е друго. Да полетиш като метафора, разбира се. Да си издигнеш над древното, над суетното. Да си от рода на летящите хора. От рода точно така на летящите хора. Вие знаете, че в тази пиеса едни хора от бедния северозапад намират един балон, качват се на него, политат почти до звездите и почват да викат на другите съселени долу, обаче не тези кълцат нагоре, тикви за прасетата и не поглеждат. Тоест, аз така възприемам, че е необходимо наистина да осъзнаеш някакви по-духовни, някакви по-важни неща, да разбереш понякога суетата колко е тъпа, колко по-други важни неща има. Поне аз така да възприемам, не възприемам пиеста. Съдигнеш над дребнотемието. Над дребнотемието, да. Много е притесни това нещо, че нали, бягал от театър, бягал от училище, за ходи на театър. Да. Това някак е странно при положение, че учебните занятия свършват в момента, в който театрите започват. Като по-голям ученик може да има по-късни часове и да трябва да бяга от последния час, за да отиде. Да, някак си, но да ходиш на театър е прекрасно, извинявайки. Не, абсолютно категорично е така. Но той също е една интересна такава теза развива. Не знам вие какво мислите за това,
че децата, които учат актьорско майсторство, т.е. които се занимават с изкуство, са аутсайдери. Според мен, и аз мисля, че не е вярно, но според мен, опитвам се да тълкувам, той има предвид това, че това са точно такива деца, които поставят пиеси, спектакли, които говорят за Радичков, за Чехов. Днешните деца са доста по-материални. Те се вълнуват от най-новите модели, маратонки, да, таблети, телефони. И може би се получава някакъв сблъсък. Което получават децата в детска възраст, занимавайки се с каквото и да е изкуство. Независимо дали е музика, дали е художествено, дали е актьорско майсторство. Да. Това изключително много помага за развитието на децата в едно отношение, което други занимания не биха им дали. Зависи и как. Има деца, които са отдадени на изкуство, но са някакси вглъбени, сигурно изключително талантливи деца, но аз нося очила и пея в хора, си малко аутсайдер. Да, така е. Има и такива деца, които остават наистина извън на общността на децата в тая възраст. Да. Има и супер артистични, готини деца, които пък стават център на компанията. Да. Ето Анди Дигара. Нищо не те прее по-голям аутсайдер от това да си мажорет. Пиано, защото да. Мажорет се е добре. Аз не съм виждала мажорети. Има. Всеки ги има. Интересно. Мое наблюдение е, че пък много деца, които се интересуват от изкуство. Срещала съм такива, знам, че има всякакви видове, разбира се, но такива, които вече малко с по-голямо самочувствие, малко са над нещата, по-готини са от тези, които се интересуват от обикновените неща. Повече, да. Например, на мен много силно впечатление ми правиш, когато следвах актьорско майсторство и от първия ден на нас ни се натрапваше. Ние сме артисти, ние сме актьори, вие сте жертви на изкуството и вие сте над всичко. Да, жертва на изкуството, защото ти не можеш да си хванеш някаква работа. Ти трябва от утрин до вечер да си на репетиции. Ти оправи се. Ти си жертва. И много хора имаше, които го разбраха наистина прекалено, буквално и така ходят изключително. Чакайте малко. Ще ми зерства, но съм отдаден на изкуството. Няма да има много хора, които... В консерваторията в първи курс 90% от мъжете си пуснаха бърди, изрязани така по този начин. И започнаха да говорят така. Ми те са жертва. Здравейте, как сте? Добър ден, всичко на ред. Защото те вече живеят като едни такива, които евентуално ще станат след едно известно. Тоест влизането във външната обвивка не е. За мен обаче е интересно дали децата, ти като каза деца, които се занимават с изкуство, дали това при децата е. Аз не се сещам, дали това при децата е тяхно желание, защото при децата аз по-скоро виждам желание, запиши ме на футбол, запиши ме баскетбол, на волейбол, да. Но по-рядко е запиши ме на актьорско майсторство. Е, зависи. По-скоро някой майсторство може би по-често, отколкото на пиано или на цигулка. Да, това да. Така си мисля. Да, може би, по-скоро с тази обсесия сега децата да бъдат известни. На мен сега ми предстои не лекция, но да, подготвила съм си една презентация на едно събитие, за което да говоря това, че децата страшно много се впечатляват от известност и много искат да бъдат актьори, водещи и всякакъв тип. Ютубъри, да, което най-краткият път си представя, че от в интернет ставаш известен и после ти дават място на панела или там на каквото е. Но наистина много се бърка и известността с успеха и те, нали, за да бъдат успешни, трябва да бъдат известни. Много се впечатляват. Това, между другото, е доста вредно, налагането на идеята, че ти трябва да станеш популярен без значение как и с какво. Това за децата е окей, обаче когато станеш възрастен и мислиш по този начин, това вече не е окей. А иначе, ако си дете и мислиш, че е по-добре да станеш известен, независимо. Така, Юли, ама те държи цял живот. Като започнеш от малък, съм забелязала, че до преклона възраст гледаш да си популярен. Ти не можеш да промениш мнението на децата, защото те ще си кажат, а ти какво ми го обясняваш, предположение, че самия ти работиш в телевизията. И трудно децата да разберат, че не най-важното е да си популярен, а да вършиш нещо смислено, предположение, че... Аз не знам за класското майсторство, обаче в нашия клас най-готин беше един пич, който можеше да свири китара. Защото си говорим, нали, за колко е важно децата да се занимават с някакъв вид изкуство, защото това те развива по друг начин. Зависи какъв и какво. Да. Ако свираше на цигулка, нямаше да е толкова популярен. Да. И това го имаш от купон, отиваш и почваш да скрибуцаш, нали, докато там... Баба ми, докато искаше да ме научи да свира на пиано, аз казах, бе, от тук как може да свира на пиано, свират мамините синчета. Аз да свира на пиано.
как да кажем, по-масовите изкуства имат много повече почитатели. Киното сега, как да не мечтае да стане актьор, как дете, което ходи в някаква школа актьорска и е готино отворено, да не е обичано от всички. И дете, което свири на цигулка, ми аз съм сигурна, че връстниците му във втори, трети клас, те не знаят сигурно. Ма то няма и време да играе, то и няма как да му се възхищава. Ние точно се кандидатствате си, мой приятел Димитър Бобчев, много готин мой приятел, с който бяхме всичките 5-6 години в консерваторията заедно. И сме кандидат студенти. И стоим и чакаме да влезем при нашия професор, който ни дава уроци. И стоим на втория етаж, където са по-скоро инструменталистите бяха тогава. И минават доста цигуларки, всичките с синьото, което по това време за нас не е много известно, че това е сино, просто заради цигулката. А вие смучки ми. И стоим, гледаме и той каза: "Леле, братче, какъв разврат има тук в тази консерватория?" Само да ни приемат. А те са цяла нощ скрибуцали. Това ще ми кажа. Те скрибуцали. Ей, като каза синка, не знам, що така сетих за тети Лука Спасов ден, но днес честит празник на всички. Честит празник на всички именици. Да, така просто, но... Знаете откъде идва тети Лука Спасов ден, та покрай смучките на Юли, оттам ми дойде и това. Така, виж какви връзки правим. Гала, ма и твоето изгаряне изчезна. Елегантни си. Не, нямаш изгаряне, да че. Нямаш. Моля те, кажи го отново. Какво имаш? Аз веднъж имах смучка на челото. На челото ли на блузата? На челото? Не си залепи такова, да ти се лепи. Не, отцелуване беше. Много от купони. Това беше най-големия бисер, откакто съществува в панела. Сещаш ли се от какво е? Да, знам от какво е, знам от кой е. Не, от кого е сещаш ли се, от кого е? Е, на челото! Според мен тя е на бузата ли без цялото. Само, че тук е опирала. Анди, аз съм чувал, както тук всички сме чували, за гърда на челото, което... Жулката не е чувал. А, жулката, да, ако искаш си сложи на челото. Но за смучка не бях чувал. Абе, Юли, ние сме били млади, ма такова не е било. Дай да идем при Анди да разберем тази история. И без това трябва да видим реклама, а след това чували ли сте, Криси, тук към теб се обръщам, за гардероб капсула? О, това не съм го чувала и аз. Сега тия ще ни разкаже, не в Япония, тия ще ни разкаже. Това е един метод да подбереш и подредиш дрехите си в гардероба. Много интересен. Но след рекламата сега да чуя историята на Анди. Анди, не показва! Showtime, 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 showtime. Guess who's back again? Oh, they don't know.